Как да опишеш Родопите? То е като да опишеш чувството, като когато чуеш гайда или кавал. Магията се усеща. Трябва да имаш сетива за нея. Когато свирейки кавала и гайдата ти заговорят, и ги разбираш. Разбираш кога плачат за изгубеното и отминало време, кога се радват за нещо хубаво и тук потропва в ритъм по зеления килим и всяко потропване отваря и разпръсква магични нишки от земята нагоре, че се заиграват и преплитат във въздуха и той става чист и лечебен. Прочиства тъмното, дето не харесва такива ритми и бакри. Да, ама като погледнеш и поляната, и горските цветя, и боровете, и елите, че стигнеш до планината, че и следващата, че се редуват като ветрило подредени и застъпени и стигат до небесата. И те се радват, че ги виждаш и чуваш и ти пращат сила, дето си ги усетил. А ароматът? Как да опишеш аромата? Горски мъх, окосена трева. А ароматните билки, дето се надпреварват да покажат колко са красиви и уханни. Дърпат те и тях да видиш и усетиш с затворени очи. Да стигнеш до ручаите и рекичките, щото, като си тръгнал да им се радваш, те хващат за ръката и те водят, да усещаш, че бълбукат и те си имат тяхната песен. Ти само се загледай във водата. И ако имаш болка или мъка, кажи й, поплачи си. Тя водата тука чува, влиза в ума и мислите ти, отмива ти душата и очите, отнася мъката и болката надолу и ти олеква. А птиците, чувате ли? Денем има надсвирване, а нощем и дарет на щурците и светулките. Това е музиката на душата. Така се чисти умът. Има хора, дето от рано ще им се получи магията, на други по-бавно, но се случва. Имаме си лечебница, не болница, че като чуеш болница и ти става болно и до болести води. Лечебница магична имаме. Само трябва да я усетиш и да й дадеш време, да изториш място, да се влее в теб и да изчисти всичко лошо, дето се е загнездило вътре. Благата дума на родопчани накара всеки гост, независимо от къде е дошъл, да се почувства все едно прекрачва прага на бащиния дом. От далечни времена родопчани се славят с гостоприемството си. Всеки гост бил гощаван от сърце, без значение какъв е – пътник, просяк, роднина. Духът на планината може да бъде чут, видян, докоснат и дори опитан, защото без автентичната родопска кухня картината на вашето пътуване пак ще е красива, но ще бъде недовършена.